Повече от 50 старозагорци в тежко социално положение са получили топъл обяд в началото на благотворителната инициатива на една от водещите фирми в Стара Загора в сферата на социалните услуги. Основната инициатива ще бъде на 30-12 тази година, нали, в стола на ветеринарен техникум, който познава и знае за такива хора, да придаде информацията. От 10.30 в стола на ветеринарен техникум ще очакваме тези хора, за да ги зарадваме за новогодишните празници и да им доставим, нали, топъл обяд. 200 са предвидените порции обяд, които ще бъдат дарени на 30 декември. Хората могат да дойдат на место в топла и лутна зала в столовата на ветеринарен техникум, да обядват на место или да бъде пакетирано в опаковки за еднократна употреба. Самия обяд се състои от тристепенно меню, супа, основно ядене и десерт. Познаването на трудностите и изпитанията, с които ежедневно се сблъскват хората в неравностойно положение, е основната причина за организиране на акцията, разказа управителят на фирмата Дарител Милен Рачев. Работим в сферата на социалните услуги и самите ние се сблъскаме с такъв тип наши граждани, които няма на кого да разчитат, т.е. наистина са в такова състояние, че няма кой да им помогне. Т.е. остават, нали, добросъвестни граждани и компании, които са решили, нали, да помогнат. За мен специално, като човек, отчитам факта, че жалкото е, че се прави само по такива празници, а трябва да бъде при цялата година. По думите на Милен Рачев, идеята е тази благотворителна инициатива да се превърне в традиция.